Здрасти, аз съм Мари и съм бегач на дълги разстояния от 3 години. Може би ме познавате от Instagram, където качвам running journey-то си, а може би никога не сте ме виждали. Не мога да ви науча как да имате перфектна кожа без нито една пора, нито как да говорите пред публика без да се притеснявате, но дисциплината, рутината и усърдността са моите супер сили и мисля, че може да си вземете това-онова. Добре дошли в подредения живот на една малко разхвърлена бегачка. Често си казвам, че съм си самодостатъчна и нямам нужда да споделям с никого интересите си, вълненията си, мъките си, да бягам с някои тренировките си, докато не срещнах Мартин, който е точно обратното на мен. Той винаги повтаря как въпреки, че бягането е индивидуален спорт, в група си е по-силен. И може би с времето започнах да разбирам това, дори само в нашето малко дуо. Всеки има своята роля. Ако аз правя закуската, той прави кафето. Ако аз готвя, той ще почисти. Ако аз се чувствам слаба, той ще ме подкрепи. И ключовата дума е заедно. Заедно ще свършим нещата с лекота. Да, но тази седмица той отива в Търново да студентства, а аз оставам сама. Сика багажа. Не, че е края на света. Имам си тренировките ми, проектите ми, но някак си, когато има с кого да споделяш рутината си, когато сутрин станеш и не ти се тренира много, винаги има кой да ти каже: хайде, стягай се, излизаме и го правим. Все едно бягаш за някого на маратон. Фиксирал си го, знаеш, че това е твой човек и не трябва да го изпускаш от поглед, защото много бързо може да изостанеш. Споделяте една невербална връзка, която в 3-4 часа маратон е много специална. Идвало ми е да прегърна хора, зад чието гръб съм бягала с часове, просто защото сме били заедно в това изпитание за психиката, тялото и душата. Маратона на живота е малко по-дълъг. Примерно с около 80 години повече от класическия. Понякога бягаш сам, понякога зад нечий гръб, понякога пък ти водиш. Не можеш да предвидиш динамиката. Но пък това го прави най-очарователния и запомнящо от всичките избягани. Тази седмица ще бягам сегмента сама. Въпреки, че в момента не мога да го споделя с него, съм щастлива, че имам всичко това. Как не ми се става... Ранните сутрини са най-якото нещо, което приоткрих, когато започнах с бягането. Тихи, да, студени, но ми носят спокойствие. Някъде бях прочела, че птиците пеят само когато се чувстват в безопасност. Затова в гората винаги можеш да чуеш песента им, а в града само сутрин, когато всички хора спят. Именно за това и аз се чувствам в безопасност сутрин, въпреки че навън е тъмно и тихо. До такава степен съм свикнала, че в 6 сутринта няма никой по улиците, че когато имам да върша някакъв ангажимент по средата на деня, се чувствам в някаква паралелна вселена и започвам да се чудя: абе, това същия град ли е, в който живея от 7 години? Вчера готвих 4 порции и тъй като сега съм сама, със сигурност ще ми стигнат за няколко дни. Но има схема, тъй като утре имам 2 тренировки, т.е. сутринта ще бягам и след обед ще бягам, след работа. Знам, че със сигурност няма да ми се готви след втората тренировка, затова нещо си помогна в бъдещото аз. Измислила съм рецепт. Търсих аспержи, нямаше. Така че питах чата и чата ми каза да ползвам броколи. Хайде да сготвим. Остава много малко. Тук е бахти кочината. Кют. Зелена паста. Ало. Да. Какво да? Звъня ти да те чуя. Най-гадното на готвенето е, че трябва да почистиш. Най-якото да имаш приятел е, че той може да чисти след теб. Но сега съм сама и трябва да си чистя сама. Вчера заспах супер трудно. Може би защото съм сама в апартамента. Разбира се, майка ми пише: включи ли се? Не. Оставих отворено за гости. Добавя ни допълнителни параноични мисли в главата, от които нямах нужда, особено когато съм сама. Та, за какво се готвя?
Любимото ми маратон. Маратонът във Валенсия. Отново. Миналата година избягах трасето за 3 часа и 20 минути. Ми беше среден ден. Тази година ще опитам да стане около 3 часа. Остават 2 седмици до големия ден и нямам търпение да изпитам отново вълнението, притеснението и нетърпението на старта. Връщам се във Валенсия по-силно от всякога. Това си отключих вратата. Ръцете ми са толкова замръзнали. Аз не мога да хвана цип. Беше минус 1 градус навън. Но тренировката е направена. Сега, тъй като Мари е помислила за мене вчера, няма да закусвам. Само ще пия едно кафе и ще се оправя набързо. Станали са 16 км с опори по мене. Ще е страшна работа. Има нещо много магично това сутрин да си запалиш свеща, но е някакъв ритуал за мирна душа. Имам лека нездравословна обсесия към тези панталони. Мисля, че ги нося за дори не знам кой ден подред. Обожавам ги. Трябва да си купа още един цвят, може би. Тръгваме. Наистина. Обещавам, тръгвам. Като ще трябваше да взема нещо. Да. Много закъснявам. С 20 минути. И да, познайте кой ще си тръгне точно в 6 часа, защото имам втора тренировка. Корема ми вече почна да каркори, значи е време да се яде. Днес няма да има разходка заради двете тренировки. Затова имам половин час да обядам като нормален човек. Паста вчера. Не пестим калории в дните с 2 тренировки. Днес имам късмет. Една моя любима колежка ме докара до вкъщи. Не се наложи да нося тази PR пратка от MyProtein. Сега става да повлея малко в точка, да побягам и 8 км леко. Малко солетки. Готова съм. Си от MyProtein. Нов колан за бягане. Защото стария ми от Decathlon, когато започвах да бягам от преди 3 години и беше супер. Взех си същия, но нов и са сменили плътта. Ми се дига и отвратителен и постоянно ми се разхлабва. Това съм си взела нов на MyProtein. Мисля, че имам много очаквания от към коланите за бягане. Хем да не ми изглеждам дебела с него, ако може да събира много неща, да изглежда добре, да не е някакъв грозен. На това чанте му давам 5 от 10, защото като излязах ми беше тук, като се прибрах ми беше до сливиците. Поне не ме дере. Предишното ми е оставило доста спомени, различни тренировки. Но сега набързо ще си стопля храната, която съм си направила гратис. Като цяло искам да спа поне по 7 часа и половина на вечер. Но понякога това е много трудно, особено когато имам много задължения. Например, ако си легна в 9:45, не мога да заспа поне до 10:10. Просто преди това съм вършила много други работи, те са ме превъзбудили и не мога да заспа. Днеска си писах малко с чата и той ми каза да си давам поне на 15 минути гратис, ако искам да заспивам примерно в 9:45. Така че днеска ще се опитам да съм в хоризонтално положение по-рано, плюс това съм тренирала и 2 пъти. Предполага се, че би трябвало да съм малко по-изморена. И да видим дали ще мога да заспа по-отрано. Ало. Пред всичко, което можеше да свърша в нас, аз избрах да спа. Така че лека нощ. Всеки си има някакви ежедневни борби. Моята е в главата. Някои биха казали, че това да стават в ранни зори и да ходят да се потят е достатъчно голяма борба. Моята започва с мислите ми още когато стана. И числата. Колко часа съм спала? 7,5. Не е достатъчно. Колко килограма съм? 54,700. Много е. Колко километра имам днес? 12. Супер! Харесва ми това число. На какъв пейс бягам? 5,30 за леко. Звучи добре. Колко ми е пулс? 140.
не е добре. Колко съм достатъчна, винаги може повече. Всичко, което може да се измери, влияе на настроението и често ме подводява. Работя по въпроса. Знам, че е лесно просто да кажеш спри да броиш, но контрола често ми носи спокойствие. И някак си вярвам, че е една от причините да съм толкова отдадена на това, което правя. Да кажем, че съм превърнала една нездравословна обсесия към числата в нещо полезно през повечето време. Или поне така звучи, ако го гледам през розовите очила. Има моменти, в които ми е трудно да се дишам. Но се боря. Всеки ден. Дори няма къде да седна, защото всичко е в моите кулци и ще трябва да разчиста тук. Добре. Честно казвам, че чувствам малко зле. И мисля да си хапна зърнена закуска. С бели чорапи отдолу, нали? Да. И ръкави. Най-вероятно и ръкави ще имам. Много. Благодаря. Морска. Не знам дали си не е бързата на Валенсия, но поне си не е хубава. Ти може всяко състезание да пяш с различен. Как ще не може? Какво за всяко състезание ще купуваш нов? Да. Не. На всеки голям маратон състезание си купувам ново аутфитче. Това не е хубаво. Как не е хубаво? Много пари харчиш така. Хората бягат с един екип на всички състезания. Кой? Ти? Не, аз всички. Не ме интересува, бе. Трябва да си призная, че днес изядох 2 купи зърнена закуска за вечеря. Гордея ли се с това? Не. Имах ли нужда от това? Реално не. Исках ли го? Много го исках. Така че било каквото било, изяла съм ги. Сега ще измия тъпите чини в мивката, ще просна и ще си легна в леглото дори преди 9:30. Така да е. Надявам се да го направя и да започва утре следващия ден. Чувам как навънка е надул страшни гюбеци. Това е да живееш на границата на студентски град. Затова най-верният ми приятел. Тапите за уши. Без тях никой шанс да се спивам толкова рано. Лека нощ. Мале, как ми се спи. Искам вече да става събота и не мога да спа по 8 часа. Въпреки всичко, спала съм 7 часа и 42 минути, което е почти 8 часа. Ще изям 2 кешета и това ще. Мисля, че съм готова да излизам. Ръкавици, да набросват с тези къси ръкавчета. Айде да излизам. По-дългичко. Става все по-студено и повече няма да изляза да бягам с къс ръкав. Днес мисля, че ще успея да отида на време на работа. Отново ще закъснея, защото не мога да реша с какво да съм облечена, примерно. Просто искам тази седмица да приключва вече. Добре, след като преминах през ярост, тъга, отчаяние, май вече се поуспокоих. Снявам, може би ще закъснея с около 10 минути. Женска му работа. Още един ден, още една кутия с паста. Днеска на вечеря ще ям нещо различно, обаче забравих да си размърза месо и ще трябва да си направя нещо с яйца. Да, знам, че зърнената закуска не е най-хранителното нещо на света, но искам зърнена закуска, така че ще ям зърнена закуска. Не ми пука какво мислите. След като изям тази порция зърнена закуска, ще си направя вечеря. Нарисала съм си една рецепта за питка с яйца, авокадо и пармезан. Звучи доста добре. Колко е хубаво да ядеш истинска храна. Нищо не може да го замени. Нищо отвънка не може да го замени. Супер.
11:30 е и досега обработвах видеото, което в момента гледате. Както казва любимия ми монтажист в Sunday Happy, има два вида монтажисти. Бързи и безработни. Аз не работя монтажист, така че не съм от бързите. Ново е за мен, но да кажем, че монтаж ми е в сърце. Честно казано е нещо, над което главата ми просто е ангажирана и не мисля толкова за това, колко ми е гадно, че съм сама. Спах 9 часа. Един от малкото плюсове на това да си сам е, че спиш непробудно. Вчера за какво съм чистила един бърз аутфит чек. Днеска правим 8 по 150 бързичко. За това съм си сложила Puma Deviate Nitro. Да живях аз да бягам по слънце. Съм намислила да си направя бананови палачинки. Бях изпаднала в някакви супер страшни притеснения, че съм напълняла. Всъщност се оказа, че просто съм в цикъл. Когато сме в цикъл, задържаме вода, ядат ми се въглехидрати, което значи задържане на още вода и се храня нормално и не прекалявам, защото аз винаги си мисля, че прекалявам и deep down, да, в смисъл правя си всеки ден храна и нали, гледам да е пълноценна и балансирана. Обаче всъщност вътрешно си мисля, това много храна ли е, да не би да прекалявам с количествата, сега ще напълнея. Въпреки, че нали, бягам, си го мисля много често, защото ти се чувстваш постоянно гладен. Колкото по-тежки са тренировките, колкото повече обем правиш за седмицата, толкова по-гладен се чувстваш и аз се чувствам виновна в същото време, примерно след обед, ако на работа ми се приеде сладко и имам един шоколад там и ям от него и си казвам, не, пак ми се яде шоколад, как може да ми се яде шоколад и така нататък. Това е нещо съвсем нормално. 12 часа докато закуся, дано е вкусно. Да наречем това следобедна закуска. Ами, вече започнах много да огладнявам, така че ще си направим вечеря. 4 порции, просто за да може да има за следващите дни. Утре със сигурност няма да искам да готвя, така че това ще ми е спасение. Добре, за мен. Ще правим елесурис, обаче в тиган. Много добре съм се справила. От 12 на обяд до 11:30 аз обработвам видео. Наистина, толкова време не бях прекарвала в обработка, но времето минава много бързо, когато правиш нещо приятно за тебе и е нещо творческо. Но трябва да лягам, защото утре е голям ден, с голяма тренировка. Трябва да съм в кондиция. Готови ли сте за тотално изтощение? Аз вече съм изтощена. Навих си аларма за 7 часа, за да мога да не свърша в 12 и половината ми ден да е заминал. Както и защото искам днес да си легна в 12, защото утре е работен ден. Да се справим. Една моя приятелка ме беше питала дали не ми става скучно на дългите ми бягания. И отговорът е кратък. Да, разбира се. Но може би това е едно от нещата, които трябва да преодолееш, когато си бегач на дълги разстояния. Да научиш мозъка си, също както тялото, че няма да ти е постоянно приятно, че имаш моменти, в които ще ти се иска да спреш, моменти, в които ще те заболи нещо, но трябва да го преглътнеш. На дългите си бягания често просто си представям, че тръгвам на някакво приключение, че не знам къде отивам. Взела съм си доспехите и меча, разбирайте геловете и цялата устойчивост на света и ако срещна ламята, демек стане тежко, ще се боря до край.